Здравейте, приятели! Днес ще направим и обещаното видео с ето тази прекрасна палитра. Да започваме! Вече имам моята грижа за кожата, която правя сутрин. Направих си и веждите, така че почти сме готови за започване с палитрата на Yves Saint Laurent. Преди това само ще поставя и Estée Lauder основата за грим, която ще направи лицето ми по-гладко, за да може да поставя в последствие и фондютената. Тази основа за грим на Estée Lauder е перфектна плюс новият им фондютен. Така блърва порите. Аз, както може би виждате и забелязвате, ето тук имам доста големи пори, които трябва да прикрия. Ще сложа основата за сенки на MAC, която аз обожавам. Буквално я използвам ежедневно, понякога дори я използвам и за коректор за тъмните ми кръгове под очите. Тя е в цвят Painterly. Обичам малко да направя продуктът Когато го стоплите с кожата си, продуктът става по-мек, по-лесен за обработка. Изглежда просто чудесно. Взимам една пухиста четчица и взимам. Трябва да бъде по-малко количеството от бронзера. Не е нужно да покривате и идеята да бъде основната базова сянка. Идеята е по-скоро да очертаете клепача съвсем лекичко. По принцип бих избрала по-студен сивеж тон, но това работи за мен и моят цвят на кожата, така че не е проблем. Първоначално мисля да използвам ето тази сянка. Взимам една по-къса четчица. Най-често използвам и ръката си, за да видя горе-долу какъв е пигментът. И както виждате, пигментът е доста наситен. Все пак не искам да изглеждам сякаш някой ме е бил. За да мога да сътворя едно оптическо така увеличение на хайлайтера, или разбирайте на естествената светлосянка. Такъв блясък. Виждали ли сте? Страхотен е. Иска да сложа и от по-тъмният блясък, ето тук, върху самия клепач. Взимам ето такава плоска четка. И моментът на истината. Искам да го центрирам, защото смятам малко леко да опуша края на окото. Добре, ето този цвят. Реално не е толкова лъскав, но е сатенено, перлено, синьо, кобалтово синьо бих даже го нарекла. Сега ще използвам най-тъмният цвят в палитрата. Най-тъмният цвят в палитрата, ето този тук. За да направя една по-тъмна ивица около окото в основата на мигли. Взимам ето тази абсолютно миниатюрна и плоска четчица от Рефър, за да постигна този ефект. Почти като очна линия го нанасям. Съжалявам, ако чувате странични шумове, но днес микрофонът ми се развали, така че ще трябва да си купя нов през следващите дни. И това е финалният резултат. Шегувам се, естествено, че не. На този етап, ако си мислите, че гримът ви изглежда зле,
Повярвайте, това не е краят, има още много за довършване. Сега ще сложа малко от най-тъмната сянка и на долният клепач в края отново. За да изглежда една идея по-опушено. За уморени очи като моите, силно препоръчвам и поставянето на бял молив вътре в линията на окото. Този конкретно бял молив е на L'Oreal. Ето сега ще поставим. Някак си ми липсва блясък в центъра на окото. Искам ето тук на самия клепач да имам блясък. И за това ще взема от най-светлата сянка, която е най-блестяща. Най-светла сянка тук долу. Върху целия клепач и дори ще го направя с пръсти. Вау! Точно това търсех. За летни вечери просто е страхотна. Представям си го на морето, на брега, докато вечеряте. Прекрасен грим. Вижте само какъв пигмент. Нямам какво друго да кажа, освен прекрасна палитра. Изключително прекрасна. Сложих очната линия, ще завърша с спирала, която е най-любимата ми спирала на всички времена. Maybelline The Falsies Lash Lift. Вижте разликата с спирала. Сега ще започна да нанасям и гримът за лице. Вече съм положила основата и нямам търпение да използвам новият, да, сложих му помпата от предишния си фондютен, на Estee Lauder Double Wear, новият фондютен, който излезе през тази година и е страхотен. Вече го имам в няколко цвята за различни клиенти, съответно, и дори понякога смесвам цветовете. Мога да кажа, че основата на Estee Lauder Double Wear плюс фондютенът са чудесни. Това е най-светлият им цвят, алабастър, четка. Обичам да нанасям фондютена си с четка. Някои препоръчват този фондютен да се нанася и с гъба. Доколкото си спомням, в PR пратките, които аз не получавам, а купувам всичко със собствени средства, Estee Lauder, ако гледате, моля Estee Lauder, бутик да го има предвид. Да, малко ми е светъл този цвят вече, но е перфектният ми зимен цвят, така че да, определено ще поработя на цвета след малко, когато добавя всички останали продукти. Исках да кажа, че изключително интересен, изключително покривен, изключително, дори бих казала, че аз преди не харесвах толкова старата формула, защото съм с много суха кожа, но сега вече няма проблем да се слага и на клиенти с много суха кожа. Има и толкова... Сега в момента сме в някакъв ужасен heatwave, където аз лично не мога да дишам, дори съм абсолютно честна с вас. По принцип, в момента в този heatwave си слагам на места малко коректор, малко спирала, вежди, руш и червило и всичко приключва. В момента си правя един страхотен грим, приятели, само заради вас. Но така ще отида и на работа. Ще използвам отново коректор на Estee Lauder Double Wear. Това обаче мисля е старата им версия на този коректор. Тя е една идея по-суха, но е толкова покривен. Дори си спомням последно като... Да, старата версия. Дори си спомням последно като разбрах, че ще ги променят. Си казах, леле, обаче коректора трябва да си го взема, защото е мега покривен. И с подходяща основа разбирате мазен крем или някоя доста хидратираща основа и изглежда страхотно, въпреки че е старата версия на този коректор. Ще взема малко от него на ръката си. Коректор, взимаш го на една такава, бих казала леко заоблена четчица. И зачистваш всичко, което не ти допада, като
съответно и поставиш. Аз поставям на линията на моите тъмни сенки и правя даже една такава линия. Тази е на Sephora. Това е най-любимата ми четка за коректор. Вижте и ъгъла, вижте как изглежда. Просто е прекрасна. С нея зачиствам и блендирам всичко, което трябва да се блендира. На този етап поставям и пудра. Ползвам пудрата за под очи на Pat McGrath. Ето виждате, че не остава бяло върху самата четка. Изключително е лека, изключително е, как да кажа, блърваща, замъгляваща несъвършенствата. На тази визия бих поставил малко руж и хайлайтър и с това ще приключа. Да използвам ето този руж на Anastasia Beverly Hills в цвят Pink Dahlia цвят. И когато имате чувството, че прекалите малко с ружа, може определено да го намалите малко с четката за фондютен. Руж искам да сложа най-новият хайлайтър на NARS. Ето този, който взех от Notino. Смятам, че този хайлайтър на NARS е абсолютно най-подходящият възможен за случая. Защото има и леко така сини студени частици. Уау! Да преминем към устните. За устните ще използвам молива на MAC Solar. Ето този тук. За да очертая устните. И ще ги направя една идея по-неутрални заради силният грим, който е тип опушен. Сложа нещо абсолютно любимо за мен за лятото на устните си, а именно Kiko Milano Lip Cream. Ето го. Уха! Надявам се видеото да ви е било приятно и полезно. Ако имате въпроси, не се страхувайте да ги зададете в коментарите. Чао от мен!